Пловдивският университет Паисий Хилендарски спечели проект за разработването на електронни игри, с помощта на които деца със специални потребности ще се обучават в социални умения. По атрактивен начин програмите ще напътстват изграждането на опит при общуването, споделяне, решаване на конфликти, себеотстояване и творчество. Игрите ще са приложими за компютър и за мобилен телефон. Разработването на образователните електронни игри е поверено на международен екип от специалисти под координацията на експертите от Пловдивския университет. В проекта, финансиран по програма "Учене през целия живот", ще се включат психолози от Пловдив и университета в Грац, Австрия, а техническите решения са поверени на английски, литовски и турски експерти. За начало, игрите ще са насочени към младежи със специални потребности над 16 години. Като се има предвид колко изолирано живеят хората с увреждания или пък тези, които изпитват икономически трудности или пък тези, които живеят в институции, това ще помогне за разширяване на тяхната социална мрежа. Те ще могат първо да развият умения за общуване, а това е първата стъпка към реализацията на личността и след това намирането на работа и стартиране на собствена кариера. Предвидени са да се включат такъв тип компетентности, като, да кажем, способност да се емпатизира, да се благодари, да се решават проблеми, да се застават на различни гледни точки. Игрите ще се базират на въпроси и отговори, ще има и обратна връзка, която да проверява ефективността им. Те ще се разпространяват безплатно чрез сайта на проекта, чрез държавните агенции и неправителствени организации. Първите разработки ще са готови след 30 месеца.